от geraka.com. Представяме ви поредният артикул от продуктовата гама на италианският производител Nardi. Това е фурна за вграждане в ретро стил. Виждате как изглежда тя отблизо аналоговия дисплей, както и ръкохватките от ляво и от дясно, които са ръчни. Вариантът, който ви показваме в момента е в слонова кос, иначе се прави и в вариант мед. Сега ще ви покажем фурната как изглежда отвътре. Естествено, тук не е сложена тавичката и решетката на местата, но все пак ще успеете да добиете представа. Виждате как изглежда самият артикул. Фурната е мултифункционална, тя има 6 функции, таймер, аналогов стоп програматор, вентилатор за печене на нива и охлаждащ вентилатор, тройно устъклена врата с махащо стъкло. Виждате как би изглеждала в, ев... в евентуална комбинация с ретроаспиратор аспиратор и готварски плот. Тялото енерген енергиен клас А. Страхотен артикул.